Така, дами и господа, няма какви мачове да игра, така че игра с Волсбург в моята кариера, много отдавна съм играл тази кариера. Даже ми вид състава, ето го. Сега по-точно ще ви кажа какво правя в моята кариера, за да ви покажа. Много неща бях първа серия Б, сега се преместих в като бях на първо място, бях в серия Б и накрая като бях на първо място, бях в серия А, отидох, ето имен, сега ще ориентираш, ще играем. Дами и господа, малко няма да говоря, защото трябва, така че съжаление няма да говоря, вие много малко ще говоря, пак ще говоря, но много малко, защото макар ще ми спът, не искам да ги събуждам, така че съжалявам. И без това ще разсващават на клипа. Така, това няма да казвам много работи, така че не съжалявайте се. Фиорентина са с топката. Лаказете. Какво? Фиорентина са си купили Лаказете. Много лошо. Много. Марио контратака за Волсбург. Мюлер. Трябва тук на Мюлер. Сега контратака си разменят Фиорентина и Волсбург, така сега контратака за Фиорентина. Лаказете с топката, Лаказете се доближава в наказателното поле, подава на Роси и той изпуска. Тук сега Куртюа спасява. Куртюа взима топката в ръце. Ще бъде на дълъг матч, в принцип. Така си мисля. Сега Рикардо Родригес взима топката. Тук сега Стивен Джерард прави контратака тук за Волсбург. Добро, тук сега изпълнение тук за Волсбург, но не успява контратаката да се завърши правилно. Много скучен матч, според мен. Знаете ли, че този отборът на Фиорентина, и го знаете, PG Craft, той е за него. Аз съм за принцип, аз съм за Милан. Това е така, ми се с Волсбург, защото така съм решил. И в принцип хора, може да го убия, кой знае. Миналият матч с Наполи да се репесесем, пак го знаете. Бях с Волсбург и един завърши матча. Тук сега специално на Куртюа. Паси матч срещу Стаската Гейминг, срещу Интер, който ще бъде много хубав матч. В принцип,
Значи те се подредиха така. Първо е Дестройер, после същия матч, после матчът е сега, който гледате с Фиорентина, после с Интер. Ще бъде много спорвано. Това сега трябва да има фал. Матио Дебючи центриране тук в наказателното поле. Измъкване на топката. Уейн Руни тук. Допълва Аулър с центриране. Не успява. Не знам какво е момento. Матио Дебючи тук. Дали ще вземе топката тук? Да, Марио Гьоце взима топката. Марио Гьоце. Уърна Марио Гьоце. Спасяване на вратаря. Изчистване на топката. Изчистване. Дали контратаката ще продължи за Фиорентина? Сега тук много лошо. Лаказете просто ще се опитали да му вземат топката. Играчите на Волсбург да стават. Но топката е изчиствана. Дали ще свири съдята? Свири, дами господа. Първо по време вече аз ще заговорих. Почвам да говоря. Да. Почвам да говоря, защото това вече ми писва. Така много тъпо клипа става. Контратакът за Фиорентина. Извеш пас тук, но не успя. Рикардо Родригес спря атаката. Шурле. Уейн Руни. Тук отново на Шурле. Шурле напъва тук да влезе, влиза. Отдава назад към Родригес. Родригес тук центрира в съзнателното поле. Тук на Джерард с глава. Красно на... О, 60 нощица. Уоу. Тук... Уейн се представя много добре след купуването във Волсбург. Продаден Дебруин. Много хора са продадени от Волсбург. Много са купени. Доста играчи. Сега излезеш пас тук в пречка за Волсбург. Но изчистена топката. Джерард. Тук много шпагати правят Волсбург. Матио Дебючи. И той да взеш пас, но провален. Тук Кортио взима топката в ръце. Дава тук към Родригес. Родригес капитанът на Волсбург. Тича. Извежда пас тук към Марио Гьоце. Марио Гьоце тук сега извежда Волсбург напред, но направиха му шпагат, пада на земята и му взимат топката Фиорентина. Контратака тук. Прекрасно тук, какъв шпагат. Няма фал, разбира се. Стадион Волсбург. Добре тръгва атаката за Волсбург. Марио Гьоце не знае какво да прави тук. Не знае какво... О, как отряснаха. Ще бъде прекрасен клип. Шурле тук. Малко спънаха. Но сега отново тук Марио Гьоце излиза вратаря. Как може Марио Гьоце да пропусне тук? Какъв беше този изстрел? Знам. Може би ще направим някаква смена.
ползвам Стиван Йоветич. Ще поиграем малко напред. Ще видим какво ще направи Стиван Йоветич. И ако го бъркам, хора, не ме слушайте какво говоря. Знам, че бъркам Стефан или Стиван, не знам. Стефан, не знам. Съжалявам, ако бъркам, много съжалявам, много съжалявам. Сега контратака тук за Фиорентина. Фиорентина си изгубиха атаката. Стиван Джерард. Джерард губи тук. Не, всъщност тя губи подана. Шурле. Но на Шурле му взех топката. Как проникнаха тук Фиорентина? Не знае, но казете. Ей, тук доспа. Хайде го. Аки дебит имаш от картон. Фол. Гол е това принцип, хора. Но явно защитата ни е хубава. Кой знае? Така знам. Тук Кортьо, просто прекрасен. Мюлер, но грешка тук за Волсбург. Контратака тук. Неуспешно. Дали ще... Какво стана? Спътаха се. Мюлер, контратака тук за Волсбург. Какво ще се случи тук? Какъв е този тъп съдия, дами и господа? Много тъп съдия. 0-0. Фиорентина просто спадна. Спасиха се. Съжаление. И това ще е кратък клип. Надявам се да ви харесал.